Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Цветан Христов повдига една много интересна тема за използването на спирачките и работата с спирачките във всеки един от уикендите във Формула 1, наблюдавайки как са се запалили спирачките на Алонсо. Въпросът е дали спирачките могат да се сменят след всяка сесия, дали трябва да бъдат едни и същи комплекти в хода на уикенда, как по един или по друг начин пилотите могат да работят с тях и също така, защо примерно при Шарл Леклер почти постоянно има оплаквания за това, че няма добър педал на спирачката и те не работят така, както желае. Значи, спецификацията на спирачките е различна наистина за всеки един от състезателните уикенди. Само свободните тренировки, обаче, пилотите могат да направят някакво пряко сравнение и да изберат съответните дискове, накладки и изобщо да настроят работата на спирачната система така, както биха желали. След като автомобилите влезат в закрит парк, в смисъл започне квалификацията, нищо не може да се пипа. И тогава тези същите спирачки, спирачни дискове и всичко останало, тя да се използват реално в квалификацията и в състезанието. Не е в целия уикенд. В хода на свободните тренировки там има възможност, примерно, да се използват дискове с различен брой отвори вътре за охлаждане, за различен тип температура, може да се използва различен тип настройка на спирачната система и вече може би при някакви такива обстоятелства тогава, когато в последния момент, примерно след последната тренировка свободна в събота, има някаква промяна за квалификацията, може да се получи това несъответствие и това различно усещане на пилота при натискане на педала спрямо това, което е имал в хода на уикенда. Сега, играта с спирачките е много интересна и тя е свързана с много други елементи. Примерно използването на гумите, защото за да запазваш примерно задните гуми, които да речем започват да се износват, може да прехвърляш повече спирачно усилие към предните колела или обратното, да ги загрееш повече. Просто пилота има възможност за случая да играе буквално и в хода на самото състезание с спирачното усилие. Може да се генерира по-голямо количество електрическа енергия при спиране тогава, когато е настроен и задвижващата система влезе в определен режим. Тоест това пак е една игра. Диференциала също като стегнатост, като начин на работа, пилота играе с него в хода на всяка една обиколка, на квалификацията и всичко останало. И това пак е пряко свързано и с работата на спирачните системи. Така че това мога да кажа. Иначе към спирачните системи, разбира се, че има съответните изисквания, големината на дисковете, броя дори на отворчетата, които може да има, също е лимитиран. Броя на бутълцата, които са в спирачните апарати, лимитиран. Това са неща, които са ясни, но самите спецификации са различни писта за писта и се уточняват в хода на тренировките. Тук има известна свобода, нали? Не е както да речем с консулната кутия, която просто в момента е доста блокиран елемент на времето. Се играеше страшно много с избора на предавки, писта за писта, тренировка за тренировка. Сега това не се случва. При спирачките има малко по-голяма свобода. Това е, което мисля, че така мога да отговоря на този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем скоро с други ваши въпроси.